Евротурнирите. Точно така за Ботев Пловдив. След като направи такъв за първенството. Топката в Йордан Христов, преследван от Джеронимо Какао. Много хитро с тяло успя да му отнеме топката. Центрирана на Какао. Сега Гранчаров избива тяло, обаче попада в Мориц Лайтнер. Лайтнер продължава да владее. Опит за добро подаване към Шваб. Шут на Шваб, това слава богу не е гол. А имало и нарушение. Струва се не засада. Засада в тази ситуация. Сега ще бъде извършена и втората смяна в състава на Ботев Пловдив. Георги Сърмов ще се появи в игра. На чие място? На място на Абел Анисе. Абел Анисе напуска в тази 72-а минута. На негово място в игра влиза Георги Сърмов. Така Сърмов ще играе пред двамата опорни полузащитници в лицето на Борис Галчев и Томаш Киршев. Казвам, че Сърмов играе зад нападател. За мен малко е странно тази негова роля, типичен на дефенсивен футбол.